Да кажем, че се занимаваш с гледането на деца и искаш да си водиш записки за всяко дете, което гледаш. През последния месец се грижи за 6 и имаш записки за възрастта на всичките 6 деца. Но когато преглеждаш записките си, забелязваш, че някакво синьо мастило се е разляло върху една от цифрите и не помниш колко голямо е било това дете. Отначало наистина се чудиш. Цялата система за воденето на записките изглежда... Знаеш, че е изгубена информация. Но след това си спомняш, че всеки път, когато записваш нова възраст през дадения месец, ти преизчисляваш средната стойност. Тук имаш, че средната стойност е 4. Средната възраст е 4 за 6 деца. Като знаеш средната стойност и възрастта на 5 от 6 деца, можеш ли да намериш каква е възрастта на 6-то дете? Препоръчвам ти да спреш видеото на пауза и да се опиташ да го направиш самостоятелно. Приемам, че вече е опита. Да я наречем просто неизвестната възраст и да я обозначим с въпросителен знак. Да помислим как да изчислим средната стойност, ако знаем колко е този въпросителен знак. Щяхме да вземем сбора. Щяхме да вземем сбора на всички възрасти и след това да ги разделим на броя на децата. След това го разделяме на броя на възрастите, които имаме и това ще бъде равно на средната стойност. Друга възможност е да умножим двете страни по броя на възрастите от тази страна и по броя на възрастите от тази страна. Това ще се съкрати и ще останем с сбора. Сборът ще бъде равен на средната стойност по Броя на възрастите. Средната стойност по броя на точките с данни или броя на възрастите. Ще успеем ли да използваме тази информация, защото ще имаме само този неизвестен въпросителен знак тук, а знаем средната стойност и броя на възрастите. Просто трябва да намерим неизвестната. Нека се върнем в началото, за да придадем смисъл на всичко това с няколко числа. Сборът на възрастите ще бъде 5 плюс. 2 плюс въпросителен, плюс въпросителен знак, плюс 2, плюс 2, плюс 4, плюс 8. Ще разделим това на броя на възрастите. Имаме 6 възрасти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 възрасти. И това ще бъде равно на средната стойност. Средната стойност е равна на 4. Така изчисляваме средната стойност. Да видим дали можем да опростим. 5 плюс 2 е 7. Ще го напиша с друг цвят. 5, 5 плюс 2 е 7. 2 плюс 4 е 6, плюс 8 е 14. После 7 плюс 14 е 21. Стигнахме до 21, плюс въпросителен върху 6 е равно на 4. Сега можем да направим това, което направихме в началото при записването. Можем да умножим двете страни по броя на възрастите, броя на точките с данните, които имаме. Можем да умножим двете страни по 6. 6 от тази страна, 6 от тази страна, 6 в числителя, 6 в знаменателя, съкръщаваме и какво ни остава? От лявата страна оставаме с 21 плюс въпросителен. Зелените числа ги опростихме. 5 плюс 2 плюс 2 плюс 4 плюс 8 е 21. И все още имаме въпросителен. Получаваме 21 плюс въпросителен. Искам да го напиша със зелено. 21 плюс този въпросителен. Нещото, което се опитваме да намерим, неизвестното число, ще бъде равно на... Ще бъде равно на... 4 по 6. Колко е 4 по 6? 24. А колко е въпросителният знак? 21 плюс колко е равно на 24? Може, разбира се, просто да кажеш, че това ще бъде 3. Или, ако искаш, можеш да кажеш, че ще бъде равно на 24 минус 24 минус 21, което, разбира се, е 3. Само да го запиша. Въпросителният е равен на 3 успяхме да намерим неизвестната възраст възоснова на информацията, която имахме, защото имахме средната стойност. Успяхме да намерим, че зад това петно е било написано 3. Беше много вълнуващо.